Обменихме ли? Заможното. Това е нашето пътешествие. Ей! Солон. Снимаш с камера? Добро утро! Добро утро, Аничко! Айде! Покажи си твоята камера на камери. Та нека надолу към пете, че такова си да сипем малко или поне да си видим колил, защото мога да няма в Гърция или да... Да, е по-скъпо. И най-малко... Идете в Гърция да не зарежда. Може и да няма. Не бе, каха, че през почивните дни или нещо. Бистата ти работи. Войчето как казва, бе, изрут? Войчето. Ето чак се постригал. Люс. Ето как кравата. Ти ще сипаш ли сега? Ентусиазъм. Ще трябва да се документира. Чакаш? И то няма ледно време? Може би не знам. Ти... То няма... Това че не е като да... Нали сещаш? Гол, как ти свиркаме всички. Аме, аз се чуди. чакам от сеща нещо от светна, то гледам, че само ляв. Се знае, бе, никой не се Да, чува. от този свет ще си ле. Ай! Да пеле сега. Ден, пака, ден. Не е сега. Ко? Какво стана, ало? Да минаваме! Викай ги там! Те си тука, бе. Тук Ето Рачка снимахме откъде излезе, повече не можеш да отрича. Изпус. Ей, бишко и кета работи. Отвори. Видиш на моренци. Аха. Монси? Първи месец. Първи месец на море. Само е джапен. То тук да не снимаме много обкръжение на плажа, в който сме. Значи май трябва да идем, на там трябва да идем. Центрум. Може тук пак наляво, ако искаш. Не се спестяват на тази за да пеш. Да се качвам само в фейвата. Свастики. С Макс крепост. Аз съм пил в Канада, беше някаква точно. Не, она беше Блек. Блек е с кафе. Зело беше. А зеро какво е? Блек е черно, зело е нула. Тя е без кофеин, без захар. Она е без кофеин. Че и така път, че... За слабаци. Ето тук на тази беше вода, после и на другата беше. Neki turisti s kameri. Money, money, money. Money, money, money. Money.
Снимаме ли се? Снимаме се. Да не се разпръскваме много. Да, има хора, които се качат. Може? Знаеш, като цъкнеш. Да. Гони полицията, ешите бег. Те да то продават на подяла, да ги дигнат и да ги могат да тягат. Дайте ми от долната на така, не знам какво продават. Не знам какво е това. Какво е това?